Нашите братя. Ай, брат, Кайо! Hey!
Adam çalışayım amele yapıyor. Ara tıkat ne atıyor topu. Ara. O tıkala koska sıka. Sıpay. Hadi bir tam sıkala. İşte şey koçuyor. Sıpay. Син се граса хубаво. Ти се спис ракета. Всичко ли чисто изгаря от тебе? Защо кажеш гринение, бе? Нищо не мога да да малко. Айде, че студент ми тъга ни таката. Закине ни как ми искате? Закине ми как ми искам да питам нещо. Защо не кажа пърък? Защо един нямаме крак на студено? Има ли виши крака? Да, виж на крака. Сега е пътя. Където пречиста му някаква лагова. Не бе, добри си ба. Искаш да душиш да ми душиш. Не, ти той мириши, бе. Ципа, айде ципа, бе. Тут къде идваш, бе? Къде идвам аз, бе? А ти ме не питаш? Да не падна канала. Не, бе, пекахо канала, бе. Пекахо канала. Как се пекаш у канала, бе? Аз се трето шгора се пекая, бе. Ципа, бе. Знаете го няма да се помогупила. Той пиян да е пиши. Ама го пия, бе, той направо такова, Той си гръж, аз няма да ходя в канала, бе. Няма да се капитал, бе. Малко се... Тика да, тут си скутила, бе. Кутва. Аз не да бе, виж, няма, виж това. Къде? Нищо няма, виж. Да, айде, малко. Айде. Ай, ти малко за себе си да си паш, бе. Аз да пазя за мене. Кая ще жира. Мале! Тихо! Пастора идва. Заплата. Лаз чодай, чука, лаз ти, Иване, купайте. Лаз чодай. Добре, стои, пастора. О, Христо, фаца. Дай направи малко малко. Айде, дайте му една чаша на чела. Чакайте малко сега, да се разберем. Кой иска се? Карате му да сядам? Сядаме, пастора. Айде, бе, че си ми на ръка. Снимава при нас. Дайте му една чаша на кедо. Не, няма да пия. Хубаво ми взема. Остави ми на познаване. Виж сега, познаваме се. Не чакай малко, ти веднага пипаш. Аз едва съм го опитал. Не. Но много. Вижте сега. Пускай си земи. Тя, срамотиш ли сега? Накарайте ме да седна. Ракета, слушах, взето си тежва. Послушах ме, нали? Сега колко време се познаваме. Колко години тук живеем в една махла. Така. Познаваме се. Жените ви и децата ни заедно растат. Обаче, едно ни харесва. Какво, пастора? Какво, бе? Аз хубава приказка ще пина. На хубавата приказка ще пина. Ни пръснуваме, бе. Учи бе. Много хубаво пръсноти. Обаче, ако дойдете с мене, Къде трябва той, пасторе? ако дойдете с Има ли мене, ракета, бракет? Има ли? няма там, няма ръки. Елате с мене и Бог ще ме промени. Ще станете други хора. Да стане. Аз си казвам. Ще стане нещо, бе. Знам ли, аз го познавам, Бог да ме благославя. Аз тръгвам. Аду, твъчи. Ти чета, чакай, ставай сега. Аде! Ти си не караш ръке, бе. За мене. Тут. Лака ръката ми пира. Ще ми да видим кой ще кай. Аз си пия така сега. За мене, вика, ми вземам ръке, на бомба съм, бе. Да си вземи, че... Пазих ме да направя. Забира се пребрам, ще го направя. Вижте си има, ръке си има. Къде да се? Жената ще ме дойде, ще ме мори, пак си пиян. Тука, ръке ми взема, абе бомба съм. Абе, та ръке да спия, да не стане.